обсъждаме. Зимните вируси тръгнаха ли си? Летните идват ли вече към нас? И от тия думи, които успяхме да си кажем, междувременно оставам с впечатлението, че в момента кърлежите са ни най-така сериозния проблем. Общо взето в дневния ред те следват наистина, да. Защото много пъти с вас сме говорили, че при заразните заболявания има една типична сезонност и тя се спазва доста точно. Общо взето в отстъпление са зимните вируси и COVID, знаете, имаме 700 случая седмично, което не е толкова много. Наистина по програма следват кърлежите. Те вече се поразмърдаха. Хора, които много често изкарват основно кучета на разходка, виждат, че по тях все по-често се срещат такива. Разбира се, процента на заразените не е чак толкова голям. Не е речено, че ако намериш по себе си кърлеж, това 100% значи заболяване в никакъв случай.